Това видео е спонсорирано от Wish. Също може да завъртите колелото на късмета и да ви се паднат някакви ключове, които може да ги използвате за някои неща. За покупките ви, за още намаление. Хора, сега ще отваряме Super Magical Chest и само взема Free Epic картата. Имам Legendary Chest даже. Така има тонове. И вижте, Super Magical Chest. Little do you know how I'm breaking while you fall asleep. Little do you know all my mistakes are slowly drowning me. Little do you know I'm trying to pick yourself a piece by piece. Little do you know I love you too. Мога да дига на втори левел. Добре. Вау. Тя имам ли 5000? Да, имам. Добре, хора, падна ми се бандитка, която